Какво се случва в живота ти? Коридор на затъмненията. Вижте коя карта се обърна. Още не съм започнала. Това е моята най-мъдра колода, Малкия принц. Някой завършва един цикъл. С тази карта всъщност Старо ни говори, че в момента е време да приключваме нещата. Да приключим без значение на кой в коя сфера ще въздейства това затъмнение, което е до 21. И отделяме тази карта. Така или иначе Таро иска да ви говоря за карта света, защото това е един своеобразен финал. Нещо приключва. Основното, което искам да ви кажа за коридора на затъмненията е, знаете ли, сега няма нужда да се съпротивляваме на промените. Не знам дали в живота на всеки един от вас ще настъпи такава промяна. Съвета ми е: не се съпротивлявайте. Това е писано да стане така. Просто го приемете. На 21 септември, когато всъщност е затъмнението в Дева, но там е и новолуние, частично слънчево затъмнение в Дева с новолуние, така може да ни проблесне от там нататък как да си подредим живота след промените, които настъпват в момента. Тази седмица и Сатурн прави много тежки аспекти, много трудни. Няма как да обобщя при таро четене, за всеки ще е различно, знаете, общо четене правя, но много тежка, трудна, емоционална седмица за всички хора. Да видим какво да очаквате през тази седмица. Седмицата на затъмненията, на коридора на затъмненията. Една категоричност. Вижте кой дойде. Двама души. Двама души, които са, бих казала, бивши съпрузи, бивши гаджета. Да видим. Всяка токсичност, всичко тайно, всичко токсично, всичко незаконно, всичко скрито, всичко неправилно, някаква зависимост, някаква обсесия, сега ще се наложи по лесно